Кой ще паркира по-бързо? Радо или Божо? Готови ли сте? Той сме. Роден готов. А сега и правилата. Печелившия ще е този от вас, който паркира по-бързо автомобила, като в случая е Opel Mokka, и трябва да я паркирате успоредно, без да бутате предния или задния конус. Отведай ключовете на автомобила и може да започнеш. 3, 2, 1, старт! Между конусите, като не трябва да ги докосваш, колкото маневри са ти необходими, направи. Внимавай. А и автомобилите на топ рент-а-кар поне имат предимство, че имат камери, даже в случая тази има и предна и задна, така че би трябва да ти е доста по-лесно. Внимавай, внимавай! Внимавай! И край! И момчета, готови ли сте да разберете резултатите? Той сме. Първо може и да кажете ти как смяташ, че се справи Божо и съответно ти как смяташ, че се справи Радо. Със сигурност по-зле от мен. Как смяташ, че той се справи, като го наблюдава отстрани? Със сигурност по-добре от мене. Готови ли сте да разберете резултатите? Той сме. И победителят е на първо място е Радо с 5 секунди разлика. Ти направи с 5 секунди по-бързо. Твоето време е 36 секунди, а твоето е 41. Колко толкова?